Влезем в районната избирателна комисия да регистрираме листата на коалиция ГЕРБ-СДС. Мисля, че е една много добра листа с познати лица, с познати имена, но и много нови, млади хора включени, хора експерти, професионалисти, хора, които работят за хората, като основната цел е, ние винаги сме водили позитивна кампания, така и този път, но основната цел е след тези избори България да има едно стабилно правителство, естествено с първа политическа сила коалиция ГЕРБ-СДС, но да има едно стабилно правителство, всичко, което поемаме като ангажимент, да може да го изпълним и по този начин да гарантираме на хората едно спокойствие, спокойствие и сигурност в личния живот, спокойствие и сигурност в работата, спокойствие и сигурност за децата на България. А основният гарант за да се случи всичко това е нашият водач, господин Димитър Николов. Мисля, че крайно време е и е настъпил момента господин Николов да излезе от рамките на община Бургас и да покаже модела на община Бургас, който е модел за област Бургас, че трябва да се случи и в държавата. Защото Бургаска област е най-развитата област от всички области на територията на страната ни. Бургаска област показа как трябва да се управлява с много внимание и отношение към хората, а истинският модел и примера за всички нас, останалите кметове от Бургаска област, е точно господин Димитър Николов. И чрез вас призовавам абсолютно всички, нека да огледат внимателно останалите листи, нека да излязат да гласуват, но да видят модела Николов, как може да се приложи на национално ниво. И този модел Николов може да се случи, ако на изборите излязат и гласуват за листа на кандидатите на коалиция ГЕРБ-СДС, втори многомандатен избирателен район, Бургас. Благодаря. Това ли е основният мотив да обявим листата на Бургас? Ами това е основният модел, а това е основният мотив и тук мога да дам думата на господин Любен Дилов син да каже защо, защото той най-правилно и най-цветно ще го каже и ще го разберат всички хора. Да, моите говорни дефекти, вижте, безспорно, Димитър Николов е модел не само с начинът, на който се развива общината, с отношението си към другите. Вие сте свидетели толкова кампании, толкова години, местни избори, национални, това е човек, който е рано. Лоша дума не е казал в момента, че си напротив правила всичко възможно. Те дадат най-доброто от себе си, да има спор, да има битка на идеи. Виждате модела, по който спри Общинския съвет след изборите, комисии, службите. Това наистина е начин. Когато е объркано, когато е сложно, защото Бургас е малък модел на България, не само в ландшафтно отношение. Не само тук има всичко против на България. Той като политическо разпределение почти повтаря националния модел. Всички големи политически сили, които са представени на национално ниво, са представени тук в местната политика. Начинът, по който видите Николов чудува с хората, който строи политиката, я прави възможно най-истинската и не просто най-истинската, а възможно най-полезната в момента на България. Никакъв начин няма да открадна на колкото да го взе. И тази, когато аз чух и тази идея на Борисов, защото кажа към Миша, покажи си да кмета само за министър председател и евентуално с много скоро да го преживеем. По-малко. Въпреки аз се смея, нека няма да го взимаме. Това е идеята и това е целият ГЕРБ с показването на тези хора. На много места има подобни успешни модели, които присъстват в листата. Стара Загора, Хасково, Пловдивкинска, Дмитровград, Пловдив. Да, Дмитровградския кмет беше Стефан. Това са все хора, които наистина по нещо приличат. Колко това отношение, на другото най-добро отношение,